Вие познавате моите методи. Използвайте ги. С това Шерлок Холмс ни подканва да решим загадките в колекция загадки. Яна, какво ни очаква тук? Отлично, мой опит мога да кажа безсънни нощи в разгадаване на загадки. Наистина книга, която много ме впечатли, събрала изцяло само загадки, които а, има и елементарни, които ще реши много бързо, но има и такива, които могат да те държат буден цяла нощ, само и само да решиш какво, какъв е отговор. А какъв тип са загадките? В книгата са събрани общо 150 загадки, разпределени в няколко категории – елементарни, разбираеми, коварни и дяволски. За да разреши всеки един от тези е, загадки, обаче човек ще трябва да използва собствените си дедуктивни способности, както го прави и Шерлок Холмс Формана. Този сборник предлага въз... се възможни главоблъсканици, които съответстват на всичките вкусове и равнища на логическо умение – от елементарни до неразгадаеми. Ще ми кажеш ли някоя загадка, за да ми тестваш дедуктивните способности? Ама избери някой е по елементарно да не се излагаме пред чужденците. Виж сега, отварям книгата по средата, мисля, че е справедливо. Някъде, някъде, в средните нива ще бъде. Така. Я вижте дали ще успеете да стигнете до някъде с това малко хронологично увъртане. Каза Холмс един следобед. Мъж и жена обсъждат разликата във възрастта си. Внимаваш, нали? Внимавам. И чу, така, да не ме лъжеш за загадката. Двамата са общо на 49 години и стига до заключението, че когато мъжът е бил на годините, на които е сега жената, тогава е бил дваш по-възрастен от нея. Разбирам, казва се от, съответно Лотсън. Така ли? На колко години са те сега? Хм. Май ще ми остане за домашно. И ще чакам отговора Имате обаче. Имате свободата да мислите и вие.